Да. Палатка, да, палатка, палатка. Стало, всички я знаю. Питай, млади, питай и стари. Колко стало, колко силят. Все агенти сме. Как на светло се преобича. Всеки ден, не всеки натича. Щом излезе, знаем къде е. Все агенти сме. Тя е гордостта на квартала, но защо седи до сега не е била? Не е била. Има всичко, има по-много, ама мен не ме е огряло. Що не дава? Що не дава? Слушай тогава. Палатка тук, тук ще си опада, ще те чакам без да бързам. Тук, тук, докато кажеш, че не искаш друг. Палатка тук, ще си обърна, да ти пея под балкона. Тук, тук, да ти обръсна и да кажеш. Палатка, па, па, палатка, па, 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 палатка, па, палатка, па, палатка. Ей, до Петър, много мразим газетата. Що появи се, сетива случайно излиза. И след нея става опашка, все агенти сме. С походка като на котка и с устни топли и вкусни. Както вдигат гръбното всички, все агенти сме. Ако каже здрасти на някой, 7 дни се хвали с това какъв е той. Какъв е той? Сама е и срамота е, ама мен не ме е огряло. Що не дава? Що не дава? Слушай тогава. Палатка тук, тук, ще си обърна, ще те чакам без да бързам. Тук, тук, да ми обратиш и да кажеш да. Палатка тук, тук, ще си обърна, да ми пея под балкона. Тук, тук, да ми обръсна и да кажеш да. Да ти обръсна и да кажеш да. Палатка!